Чакай да покажем вече как прибира малко. Вас репортера прати. Тихо, че ще влезе в новините. Може да пратиш, аз моите качества на телефона не мога ги пратя. Еми. Уникално. Вече гледай какво прави водата около него. А това лодка ли е там? Няма ли се прибира? Явно не. Божки, аз ако съм в морето в момента ще почина от стрес. Имаше преди години същото. Ти беше снимал. Да, обаче беше по-надясно. И там нататък беше далеч. Такова голямо, Това е толкова близко. Даже и по-голямо беше. Това е по-близко като че. Да. Стига, бе. Страшно.